Аз снимаш ли вече? Аз се оглеждах. Чакай, че тази лъжичката крие. Добро утро, сега закусваме зърнени закуски. Буквално смесени 3 вида зърна закуска в едно. Аз си направих кафе. Вижте колко е красиво. И сме супер заспали, но имаме да правим стоне. Та бележка дали е важна? Шами си носи някаква бележка. А това е тази, дето така, направо и на теб да ти разкажем. Значи, ходихме до Kaufland и видяхме, че балсамите, които ползваме за коса, как се казаха, Любов, Сиос, Сойс, Сайас, тези. Разбрахме, че, в смисъл видяхме, че имаш такива на тях, че ако си купиш продукт на тази марка за над 5 лева и регистрираш касовата бележка, участваш в томбола за неща. И аз по принцип никога не съм вярвала в такива неща, обаче преди една година и нещо, от капсули, даже не от капсули, от кафе на коса, такова насипно, спечелих тази работа, дето ми прави млякото всяка сутрин сега, която е супер яка на Биалети. Аз от тогава вярвам в това, че може да спечели. Та хора, ние ще така че взимахме 3 балсама, защото бяха на 50%. Аз казвам на Кармен, иди с тия двата на касата за самообслужване, за да имаме 2 касови бележки от там и една касова бележка моята и да ги регистрираме и 3, защото всичките бяха на 5 лева. И цялата тая патакомия, аз се мъча там сама с целия пазар, Кармен се мъчи с машината за плащане и 100 неща. И накрая се прибираме и тия касови бележки, като очите си ги пазим, разбирате ли. И нещо се разсеяхме, бяхме пуснали лайв. И какво стана? После прибрали сме тия касови бележки някъде след тази, забравихме за тях. И аз вчера се присещам. И почваме да ги търсим, робим цялата къща, всичките яките, не ги намираме, накрая сещам, че ги сложихме в кутията на обувките, които си купихме. Намираме ги тия касови бележки. И аз отварям, тръгвам да регистрирам. Крайният срок е бил до 30 ноември, това е случва на 1 декември. Направо ще аз се гръмна. Да, много беше тъпо. Много беше тъпо. И не помня защо разказвам тази история и откъде се сетих, но... Шами носеше бележките. Да. Да. Шами си играше бележки. Така, хора, ще свим по-късно за скинкер рутина ни. Здравейте, хора! Аз сега малко работя. Трябва да правя едни social media неща в Canva и се занимавам с това от около час и нещо. Кармен си гледа там някакви работи в кухнята си чува. И после имаме малко ангажименти навън, които ще видим дали ще се случат. Още не сме си направили скинкер рутина, тъй като имаме гости, но малко по-късно ще го направим и пак ще си го снимаме, защото сме решили, че това ще ни помогне да, как да ви кажа, да го поддържаме този скинкер рутин. Така че да, аз вече съм направила 4 от 5 неща, които трябваше да правя там постове, сторита, видеа и така нататък. Така че да. И така, хора, Ани работи. Ето и нещата. И след малко ще я вдигам, за да излизаме и да ходим по задачки и после да се прибираме и да обядваме. Хора, знаете ли кое време е? Добре, започваме с клензър, като днес и Кармен ще ползва този на Ordinary, който се нанася на суха кожа и първо се разтапя между пръстите. Сложи ти малко повече. Тоест така, право? Да, топлиш го просто, за да се втечни. Може само да го притискаш, може и леко да го така да го разтъркваш. Идеята си между пръстите, като ще се втечни постепенно. Да. Виж, почва да става прозрачен. Трябва леко да го разнесеш, така че да ти е на по-тънък слой. Няма нужда да е супер течен. Идеята е просто да не е толкова твърд, колкото и иначе. И после търкаш и клезваш с суха кожа. Като хора, ако някой от вас е пробвал метода на Double Cleansing, нека да ни сподели, тъй като ние не сме. И искам да разбера. Какъв е метода на Double Cleansing? Че просто само съм го чувала и... Два пъти го правиш. Мисля, сега отиваме, измиваме си и после пак клензваме. Не знам дали не е с два различни вида клензър. Виж как по кожата ти се втечни като олио става. Да. Много яко. Да. И после се отмива с, казвам ти сега да се не забравя, с тайна температура вода. В смисъл да не е хладна в никакъв случай. И така, хора, клензваме се.
Днес си правим скинкер рутина, буквално преди да излезем. Да. Между другото хора, аз преди, като живеех сама и всъщност вкъщи, тук не съм го правила в този дом, затова казвам преди. Аз като си измивах лицето, после си правех, слагах си лицето в ice water. И всъщност кожата ми се чувстваше много добре. Беше ми много яко. В смисъл, такова първите пъти е малко странно, често казано, защото в смисъл, нали, слагаш си лицето в вода след и трябва да си задържиш дъха. И аз съм свикнала да си задържам дъха, нали, на море, в басейни и такова, пък в банята си, някакво странно. Е така, отиваме да се измием и се връщаме. Не знам кога точно е. Искам да си виждам маста, че ме бъгва. Ами върнахме се, защото го няма предишното видео. Върнахме се, започваме да снимаме. Общо казахме, че сме наобратно, но вие сващате идеята. И сега продължаваме с тонера, който почти сме готови с него, но не сме снимали. Тоест, нещо е бъгнало. Тоест бъгна ми телефона. И обсъдихме, че тонера се аплайва май. С едно такова тампонче за грим. Обаче ние го правим с ръце, защото до сега смихме ръцете. Михме си зъбите, чистихме си езиците, забуркахме се с вода. Така че сме топ. Не си слагай твърде много тонер, между другото. Ами аз не ми стигна и тук за... Не, ти си слагай. Имам преди да не си слагаш твърде много, защото всъщност после серума няма да ти се такова. И продължаваме с двата серума, които използвахме и вчера. Един е фокусиран кофеин, нали беше така? Да, кофеин, който е за тук за под очите, а другия е за цялата останала част от лицето. Като аз днес няма да го използвам него, аз ще си използвам моето си хилуронче, защото... Може ли аз хилурон днес? Да, искаш. Да. Така че да, третата Не си стъпка е слагай серум. много, защото... Ами не мога да се видя. Да, и аз много е светлината. Но изглежда ли ви кожата ни по-бляскава от обикновено? Вече втори ден. Трети правим скинкер рутин. Да, трети пореден. Да, нямах преди цяло в живота си. Иначе сме малко несериозни и забравяме. И така. Но си говорихме, че този влог може би ще е причината да приемаме за винаги скинкер рутин. Да, но аз между другото преди бях доста постоянна в това. И още от гимназията си бях започнала с някакви скрапчета. Имаше едно на Clean and Clear, което ми беше най-любимото, едно синьо. И всъщност от Америка, като се върнах, там имаше всякакви видове. Много бяха и аз си бях взела супер много. И даже ми бяха казали, че да внимавам на границата. Не, границата ми там, да. Аз си слагам и така. Така че ако искаш... Аз слагам тук бръчките. Около устата и тук. Много е важно хора да си скинкервате и милите братлето. Да, защото там най-бързо се устарява, доказано. Иначе за моя скинкер рутин, защото Кармен нали каза, че има от гимназията basically. Аз никога не съм имала скинкер рутин, майка ми никога не е имала скинкер рутин. И като цяло в моето семейство никой не се е занимавал с това нещо и съответно аз нямах никакво понятие въобще как се прави. То са на мойстрайзер. Не, това са под очите. Да. Така че, да, общо взето заради това... Къде е моето кремче на Ревокс искам да... В това е, сега ще го донеса. Добре. Че... То мирише много, много хубаво и ми е голям вайб. Да, хората, аз никога не съм имала скинкер рутин, никой в семейството ми не е имал скинкер рутин и буквално единственото, което съм имала като скинкер, като нещо е било едно кремче просто на Нивея. По принцип и майка ми не е имала, тя имаше, доста се гримираше, като бях малка, но да, това е, само да си изчисти грима имаше едно специално. Ами мисля, че е в банята. Явно, защото не го видях аз тук. Пликче. Добре. Ако не е там, значи... Добре, значи е в гардероба.
Нищо хора. И аз като малко не съм имала някакъв пример с велик скинкер и някакви много стъпки. Майка ми и тя си имаше крем Нивея и някакви други италиански кремчета. Нейната най-добра приятелка живееше в Италия и изпращаше някакви кремчета. Но оттам бяха. Така че аз после в гимназията съм си преценила, че трябва нещо да правя. И така, всъщност кожата ми винаги била много чиста. Не съм... Но това мисля, че е ген. Честно казвам за чистата кожа. Така че не мисля, че го дължа на скинкер или нещо велико, което съм правила. Аз също ще да кажа, по-скоро си го правя за моето си удовлетворение и защото смятам, че кожата ми е по-мека, въпреки че моята е винаги някаква мекичка. Какво носиш? Чакай, първо исках и аз да си споделя нещо. Разбира се, извинявай. Исках да кажа, че направи смисълта. Това кремче е много яко. На Revox и е много красивичко и мирише много хубаво. Иначе говорихме за скинкерите на майките ни. Аз исках да кажа, че моята кожа също винаги била много чиста и това беше една от причините аз да не си правя скинкер рутин, като бях в гимназията, защото повечето ми приятели почнаха с някакви скинкер рутинове там, като стана по-тренди в YouTube, когато се правиха такива влогове за скинкер по 5 часа. И кожата им почна да се скапва, защото в тия години имаш много хормони. Да, някой скинкер работи за някой, но за теб не е, обаче като дете това не го знаеш. И да, реално аз от тогава малко се наплаших от всичките тия скинкерове, защото всички почнаха да им излизат супер много пъпки и така нататък. Аз нямах. И даже винаги са им правили комплименти за кожата, въпреки че аз не смятам, че е толкова хубава, но явно. Много ти е хубава, аз много ти я харесвам. Много е чисто. И твоите. Това е витамин С серум, който се сетих да го извадя, за да можем утре да го на тази марчица. Айде. Да. Мисля, че е по-логично да можем да и сега да го тук сложим. нещата. Ние не можем ли да слагаме по 2 серума? Айде утре ще го сложим. Витамин С. Мисля, че с витамин С е по-особено и донесох ето този Peeling Solution Facial маска, която може да направим примерно до вечера. Да, айде. Тя е кървавата червената на Ordinary, която е супер известна. Да, аз ще сложа това кремче пак за моистарайзър накрая. Това е много сладко на Thank You Farmer. Аз много хубави неща съм чувала за техните продукти. Аз първо ги чувам. Наистина? Да. Аз на мен ми дойде, поръчвахме си още в предната ми работа някакви скинкерове и всички говориха за това Thank You Farmer и аз реших, че ще поръчам и после се оказа, че към поръчката ми, защото е над някаква сума, ще получим подарък и понеже то си е за по-суха кожа, но го дадоха на мен, защото другите всички са смазна кожа, пък аз съм с по-суха, комбинирана такава. Да, често казвам, и на мен ми е суха кожата и затова трябва да... В смисъл, мисля, че е минимална такава... Как се казва? Грижа за кожа трябва да имам. Просто ми трябва нещо хидратиращо. Може и да не го правят всичко това, което направихме току-що. И един крем ми е напълно достатъчен. Бях гледала между другото като по-малка, като си правих някакви... Нали, много хубаво мирише. Аз? Чакай, че всичко от мен ми мирише и не мога да не усещам нищо друго. Защото този крем ми е точно под носа и... но бях гледала едно интервю на Белослава. И нещо бяха питали как запазваш кожата си толкова млада. Нещо е такова. Тя беше казала просто едно кремче. Да, хора. Това го има малко леси смор, честно казано. Да. Ние решихме сега да пробваме за 30 дни този скинкер, да видим как е харесва ни и така нататък. Но аз не знам дали... В смисъл, на мен ми харесва това ритуал, че сутрин да се грижи за себе си, както всяка сутрин си танцуваме с Кармен. Се гушкаме и си танцуваме малко. Да, много е мило. Всъщност в този проект в Латвия, пак стана 8 минути тази рутина. На проекта в Латвия... имахме едно... сутрините ни започваха с един такъв 3 песни и нали, първата е много така неенергична, но става се по-енергично натам и беше много яко за събуждане. Така че да, това беше нашата рутина, скинкер рутина. Сега ще се оправим и излизаме и ви взимаме с нас. Хора, взехме си фантазия да хапнем. Придадохме първата си пратка. Кармен всъщност. Беше много вълнуващо.
Снимахме се. Снимахме се, така че ще видите някъде. Сигурно. И сега ще наваксваме MasterChef. Точно така. Хора, сега излизаме с Шамка и с Кармен и отиваме да напазаруваме за гостито. Хора, Шамка чака Кармен, която сега влезе с нашите приятелчета да напазаруват в Фантастико някакви неща за крискане. И навън е супер студено. Шами, не мислиш ли, бебенцир? Каква е малка сладка, моята лисица. Аз я пазя тук, защото в магазини не ни пускат с милото животно. И навън студуваме. Така че седим в колата. И така, тя се е разположила на шефското място, разбира се. Сега ще си полегне. Топ. Всичко е топ. Бобила тук и аз да се взимам. Да само видя кой искам от това. Хора, сега съм навън с Шами. Супер студено е. Буквално треперя. Кармен е вкъщи с гостите и аз ще да разходя сега с Шами, защото след малко трябва да ни пристигне храната и направо да я взема и да се видя за малко с нашите. Обаче умирам от студ и може би няма да изкарам толкова време, колкото си мислех. Шами днес съм разхождали 2 пъти и тя и 2 пъти умираше от студ. Така че на нея май не е много кеф. О, трябва да го гледаш. Много е як. Много як сериал. So Dylan, you live in Graceland? Той има само 6 епизода първия сезон. Yeah, that's true.